Изпълнителният продуцент на Bloomberg Семин Демуканев в Истанбул. Здравейте, Семин. Как се представят пазарите преди утрешното решение по лихвите? В момента лирата е най-слабо представящата се от валутите на развиващите се пазари, като не успя да се включи в общото покачване, въпреки слабия долар. Доходността по 10-годишните държавни облигации расте за втори ден и те се търгуват на почти 22%. Междувременно борса Истанбул се покачва за втори ден успоредно с световните пазари. Както казахте, решението на Централната банка предстои утре. 22-мата икономисти, включени в анкета на Bloomberg, единодушно очакват Турската Централна банка да запази основната лихва без промяна за втори пореден месец на 14%. В края на миналата година, въпреки растящата инфлация, Централната банка, окуражавана от президента Ердоган, понижи лихвите с общо 500 базови пункта. Ердоган има неортодоксалното схващане, че по-високите лихви подхранват инфлацията, вместо да я предотвратяват. Той иска Турция да се превърне в експортно ориентирана икономика. Разбира се, инвеститорите са загрижени заради тази неортодоксална политика. Утре ще следим решението на Турската Централна банка. Много благодаря за информацията, Семин. Семин Демукано от Bloomberg в Истанбул с информация за търговията на турските пазари.